бъде командира, нали? Откакто бях колкото теб. Се чу, вярно ли е, че не е роден във военната каста? Той е със селско потекло. Сирак. Цялото му семейство умира от треската. Тогава ли го е прибрал лорд Барток? Не. Много по-късно. Като младеж. Защо питаш? Разправят всякакви истории. Казват, че е бил кръвожаден убиец. Без съвест и доблест. Дълги години беше роб на чашката. Горчилката го правеше жесток. Това променя ли уважението ти към мен? Трябва да се възхищаваме на хора, променили себе си, а не да ги съдим. Почини си. Утре ни чака дълъг път. Ти бой искаш ли, а? Бой? Видях една същата като там мърша. Добре дошъл, лорд Барток. Ти знаеш, като тя няма, излизам надолу да търся къде, да видя какво прави тя. Да пука. Какво да прави съм били? А? Освен били, друго ко може да прави. Добре ли пътува? И да скита. Да. Тя излезе ти, когато си тръгнал за магазина. Заварих я на гилма. Викам гилмоджарки да се прибираш. Аз я виждам, че ми носите дар. Прието е при официална визита. Тя се наля също едно уиски. Утре неделя ще спим до 12 дни. То пък като се чува даже не си вярва. А? Като се чуваш даже не си вярваш. Там ми Ти пещи са. чуваш ли го? Не за какво да хода го. Видял ли слугата ви ли се погрижи? Не. Лично я избрах. Много добре. Започваме рано сутринта. Явно ни чака много работа. Очаквам с нетърпение новите договорки. Как му ще обсъдим и рисковете пред бъдещето на земите на Барток. Май не харесат цвета. Ако знаех намеренията ви, щях да настоявам за повече. Повече? Оставих му и ковчежето. Не е забавно. Прие го като лична обида. Утре ще донеса по-уместен дарсен. Нищо подобно. И наричай претенциите му с истинското им име. Подкуп. Езикът на престъпката само спомага за съучастието в нея. Милорд, сега не е момента за толкова твърда позиция. Ако отстъпя сега, кога предлагаш да се опълча? Когато ми вземат половината земя, или когато се принудя да наложа тирания върху собствените си поданици, за да угодя на желанията им? За кого се мисли? Може би не е разбрал какво се очаква от него. Отлично ме разбра. Да не смята да гради име на мой гръб, или е толкова изпълнен с гордост, че няма място за смирение? Дръж псе, да се въргаляш в куплина. Къде ни очакват? Искам да ви покажа нещо.
Какъв хубав меч. Може ли? Оръжие на благородник. Къде се здоби с него? Беше ми подарен от господаря ми. Не съм чувал за подобна щедрост от господар към притворен. Явно печелиш. Това е любимата ми зала, защото е пример за щедрост и смирение. Качества нужни за гладкото съществуване в рамките на държавата. Нещо, което всички други благородници изглежда разбират. Започвате ли да схващате на къде върви разговорът ни? Да, много впечатляващо. Наистина ли смятате да раздадете всичко? Търпението ми започва да се изчерпва. Ще играем тази игра, до когато ви е угодно, но няма да получите подкуп от мен. Това ли е за вас? Игра. Как мислите, че ще погледне на това императора? Щом започвате да изтичате при него като нацупено дете, Гостовете час по-скоро. Императорът ви поиска трибут, който отказвате. отказвам да се поддам на илюзорните ви опити да ме подчините. Вие живеете в заблуждение, не аз. Не ви заплашвам. Това е обещание. Не само ще ви отнема владенията, но и ще срина с земята всичко свързано с името на Барток. И когато приключи, няма да остане и следа, че рода ви някога е съществувал. Внимавайте да не прекрачите границата. Нещо не е наред ли? Срещал съм много като теб. Когато косите се прошарят и гръбнакът воде като кинжал, бързат да ревизират миналото си. Единственото ти достоинство е духа на предците ти. Не си оставил никакъв отпечатък върху великото наследство на клана Барток. Единственото ти постижение е, че си се родил благородник. И някак не успя да продължиш дори и това. Стражи! Стражи! Извади мъч на имперски министър. Господин министър, вашият тъст приближава. Какво стана? Учих, че са ви нападнали. Така ли е? В момента не мога да говоря много, но ще видим гнева на императора. Събрали сме се в името на нашия най-славен и мъдър император. Затворникът, който застава пред вас, е лорд Барток. Престъплението му е нападение над доверен
имперски министър. Сега има право да се обърне към аудиторията преди господаря да се произнесе.